Това е, че не знам как започна всичко. Не знам къде съм. Не знам кой съм. Но Евгений, ти управляваш живота си. Не е на добре. Какво се случва на вечер? Истината натъжава сърцето и поудява ума. Но почнеш ли да погребваш тези тайни, рано или късно, гробището се препълва. Честинка е, чек.